Rapaz, lá despedido, lá despedido, desfasta. Lá vem lá. Pero ¿qué haces de posibilidad? ¿Ah? Pero ¿qué haces de posibilidad? Maestre, cadê esse tio? Compraste tu cara? Ah? Oh! Maestre! Outra vez! Virou de pica! Nem escapar aqui não! Tu tá só crivão, maestre! Tu tá crivão! Kago você me dá! Tu gosta de maestre! Compra aqui, Papoca! Mora! Papoca! Sus banyak dili lo pra! Banyak! Pračo to, pračo! Mora! Asne! Eto nossa! Gdje pomešili sakara? Da što la? Ja glava me. Ti много работи, бе! Навсякъде криво! Кой ще кажеш на шефа, като доди? Виж тук ъглите! На камчето ли кой ще кажа? На шефа кой ще кажеш ти, бе? Кой ще кажа? Правиш па... Ето го майстора! Ако искате да го намерите, живее на адрес Каляка, стръмно надолу! Ето го! Вижте го! Най-добрия! Всичко тук той направи, всичко тия кривоти той направи, кривите работи. Леко отстъпваме! Прави! Айде, махай глава ме. Тот материал ще стигне ли, бе? Дала! Убо! Добре! Няма проблеми. Антай! Аз много хубаво скаковка правя, Аз много хубаво скаковка правя. Да знаеш, и на момичета много хубава скаковка правя, Чух, че се издирваш, бе! Кой аз си? Да! Аз съм баща ми добре. Майстре, кажи си телефона, бе! 25-55. GSM имаш ли? 10 десятки. Моята чорбаджия ще вика, Кой, бе? Моята чорбаджика ще вика. Защо? Аз имам една чорбаджика. Много вика, пари ни дава. Правя! Али ми какво правя? Така правя. Кой тая, бе? Канчето, имам едно канчо. Той чорбаджията. Томата, защо не ти даде парите, бе? Да му дам майката, Ти без пари ли работи там, бе? Да, ти не знае ли? Не! Така. Томата не ти плаща, Канчото плаща ли ти? Канчето плаща много малко. Колко? 60 лева, нас ми да. Малко ли, бе?
Ako! Aspra! Tukaj, Smakovko! Barreta ti li naprava! Ti tukaj, Aspra, tukaj, kako tam ideš? To živo! Maestre! To živo! Товарите къде направя? А ти бачо камерата ли си? Кажи! Маестре! Да те питам ли нещо? Кажи, пита, много неща пита. Товарите къде направя? Алзва! Браво! Само Шпаковски прави. Защо не ти дават парите на тебе, бе? Защото много хубаво прави, да той. Да? Бягай тук, че доди майка торбазите. Откъде, бе? Кара, един черен джип. Майстре! Кажи ма! Чух, че си бил сводник, бе! Ахтя! Да! Ахтя ли сте? Майстре, колко момичета работят за тебе? В случая бряг, а? Аз нямам момичета! С каква музика слушаш, бе? Арабски! Арабски слуша. Защо ходиш на въпрос, бе? Майстре! Майте, бе, така! Как? Не знае ли? Не? Не знае моето имена! Не знае, майстре, прай! Как се казва? Аз не! Ти сми! Аз Гошо се казвам! Който е бил Гошо ли, бе? Виж как знае! Скарай тук хубава, Къде, бе, къде? Тук дето има чизги! Чизги? Да! Много крива, Как ще крива, какво правиш ти, бе? ти си отсъпал цялата къща, бе! Шефът си каза? Що каза? Каза да отсъпам. Пари, давай ли ти пари? Да, много малко да. Чух, че си бил сводник, бе! Какви неща. Айде! Помни пращето. Кой? Пращето. Ти си бил елемент? Аз не съм, бе. Айде! Нека ми се умре, аз не съм, бе. Айде, бягай тук, айде, стигай, бе. Чакай да съберем малко материал, бе! Стига. Да има какво да даваме по новините, бе! Къде? По БТВ! БТВ-то, каварна! Да те види Цонко! Цонко, църнем ли, бе? Да! Да му събуда маската ли на него, бе? Молиш? Що каза? Ще направи, ето бе, ще пристими го и него. Кой, бе? Мадия. Ето, Мишо. Не, Зито.